Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще тунинговаме Ферари. Ако искате още такива видеа, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми с камбанката. Да ви напомня, че имате още няколко дни, а именно 2 дни, до краят на раздаването на видеокартата, така че ако не сте се записали все още, направете го. А сега ви пожелавам приятно гледане. Отивам да въртя колелото. Ядим сега какво имаме тук. Оле, това Севестра ли е? Не, не, това не е Севестра, това е... Е много прилична Севестра. Това е нещо ново. Бре. Айде да го спечелим тогава. Направо мога него да тунингова, ако спечеля. Добра идея, добра идея. Ще доставиш розово обаче. А този пък. Така, аз няма да го спечеля, дема, но това е друг въпрос. Чакай, мистери, може пак да си даде кола. Няма. 20 000. Айде да изхарчим малко пари и да купим кола за тунинг, като ще изхарчим адски много, тъй като колата, която ще купя, е Grotti Turismo Omaggio, която основно е от Ferrari F8, отчасти Ferrari 488 писта и Ferrari 458. Общо взето комбинация от 3 Ferrari-та. Найс, найс. Хайде, купим в червено. Разбира се. А, ти знаеш ли, че ако си собственик на Ферари и направиш някаква промяна по колата, козметична... Да, майте бандат от дилършиповете и не можеш да си купуваш. Да, повече не можеш да си купуваш Ферарита. Това е много яко, между другото. Защо, ако си лоялен на фирмата и ти правят специални предложения? Не знам. Те всъщност мисля, че не ти дава да си купуваш най-хубавите Ферарита, ако преди това не си имал други Ферарита. Да, и това го има. В смисъл, не точно така, а по-скоро, ако искаш да имаш определен модел, преди това трябва да имаш някакви други определени модели. Да, ако искаш да имаш от по-новите и по-хубавите модели, трябва да си имал друг по-стар модел. Абе, сера, дума... Трябва да имаш много кинти. Направо сватба. Сега. Тук ли я запази? Да. Те дали си я доставили вече? И те май направиха малко по-бързо да ти идват колите, като ги купиш. Ми не. Аз тук какво имам? Имаш доста яки работи тук. Уу, това какво е? Итали? Това и аз го имам. Не, не е Итали. А... Тирант, оле. А, тирант. Това бях забрал, че го имам. Това, оле майко. Това е добро за офроуд. ETR. Дето ти го мразиш в трансформа. Днеска точно в клипа обясняваше. Напротив. О! Ето го бе! А, да, бързо се... Бързо пристигат вече колите. Красавице моя. Хайде да отидем да ти тунинговаме. То си личи човек. Красива. Да, да, изключително красива кола. Мемикът, между другото, тази кола също става и за сумо. Мисля, че... Не, тука май излъгах. Но като я карам в мегата за състезания е брутална. Нека отидем и да я тестваме на топ спид без тунинг на вътрешната магистрала в града, защото е по-права. Тази кола не ми се струва, че ще има висок топ спид, но на маневреност е брутална. О, да, да, усещам. Така, нека видим. Ей, вижда се километража, не мога повярвам. Да, това е много важно. В мили е, между другото, така че да си знаете. 100 мили. Оу. Мале, това е малко жалко. За Ферари едва май 110 мили ще вдигна. Опа. Добър шофьор. Това не сте го видяли. Тук вече следват много завой. Еми на дълга права, която ние не можем да си позволим. Да, не, това са 110 са. Ето, в момента съм с 110 мили. Което колко километра е всъщност? Чай да отворим. 177 км. Леле, на брат ми голова е по-бърза. Беше другото. Леле, милото Ферари. Айде да отидем сега да го тунинговаме. Дори 180 не мога да дигнеш, чуя. Леле. Браво! Влезе в луксозния паркинг. Ферарито замина. По не луксозен начин. О, ще го оставяме червено. Да, ма има формула ред цвят. Да. Леле! Виж сега, не се наслаждавай на моите шофьорски умения, защото... Наслаждаваме твърде силна дума.
Айде, отваряй. Ще го тунинговаме в първият Los Santos Customs, който знаем. Оригиналния. Гледай да направиш като истинско Ферари, да не е прекалено... Е, да. Разбира се. На контена. Е, да струваше $200 ремонта на едно истинско Ферари, ще да е супер. Така. Спирачки, армър, бъмпъри... Това е ужасно, последното, не дей да го слагаш. Не, много. да. Предпоследното е яко карбон, с карбона. Карбон. И отзад, че е карбоново. Да. Карбон, това другото, не, защо изобщо са го сложили? Прича някакъв мрамор, човек. Някакъв мръсен мрамор за топ на такова, на кухня. Да, беше другото. Е, това първото беше яко. Да, само първото. Карбоново. Ето така. Двигателят на Макс. Отзад ауспусите. Той какъв беше? Чакай. Хромов. Не, нека си има синичко. След което? Ксенонови светлини, неони. Аре ще му добавим неони. Не дей. Добре, няма да му добавяме неони, защото това е твърде ста. Ливари. Да видим. Какво са ни предоставили Rockstar? Май гад, човек! Това е... Твърдим италианския почерк. Въй, това е скандално, добре. Давай, о, това ме кефи повече. И това е изключително добро. Класически, не. Ма и това е, ако не чак това. Човек! Това, ако направиш... Значи, за първи път не, виждам кола с 3-4 поредни ливарите, които са изключително готини. Той е готино. Гроти, Италия. Let's go. Това е... Май вече имам фаворит. Да. Това е единственото май, което се доближава така до реалността адски много. Дойдохме на... Това прилича на риба. Да, на глупостите. Ужас. Защо чертата е така в средата е? Ужас. Ужас, така. Outline. Това между другото е готино. Ама ако се едно си рапнал колата по-скоро. Да, ама готина е. Кевиме така. Има 23 ливарита. Това е пълен качамак. Това вече е състезания. Ужас! Не. Да, това вече са състезателни ливарита. А кула. Това вече е простотия. Да. Водка, мате! Водка на Феррари. Та сигурно ще ми забраня да купувам Феррарите, ако сложа водка върху него. Е. Ако спонсора е водка, това вече е за дрифт Ферари, което не съществува, мисля, че така, че... Да, но ливарито е скандално добро. Много ме кефи, графити такова. Ако беше на друга кола, ще е мега яко. А пак аниме такова. Това е хентай, братле! Давай нататък. Rockstar ги е... Това е безплатно, единственото безплатно, това е за тебе. Това от моите ливарите, безплатните. Добре, честно да ти кажа, мен първите... Много ме кефят. Това съм аз. Това значи защо единствено не бих го взел? Това не ме кефи на калниците, дето е. Кое не те кефи на калниците? На калника, предния калник. Кое не те кефи? А това? Това не ме кефи. Да, аз само заради това не бих го взел между другото. И се чудя, но най-вероятно това ще бъде. Аз съм съгласен за всяко едно от тия. Мисля, че второто. Второто е най-добро, защото е тук това черно много ме кефи. Чертава карбона. Дава? Да, и виж отваря човек продължава като някаква очна линия на око. Да, съгласих се. Добре, слагаме това, тук го имаме, номера го правим черен. О, червен утре. Червен? What? Това ще... Спрънк ли? Не, това е на кола се, но не си слагай симулатор. Ей, само тук ме набутваш, добре, че е безплатно. Диспрей. Набутвате на безплатното, найс, ега ти набутването. Айде, търси формула, ред. Ето го. Я ме послушай обаче, излезто тук, отиди на нормалните, на класик. И там, и тук намери формулата. За да не влиза в италианското. Какво става, бе? Аеч! Шезвай! Я крата, къстомайзваме кола ли? Дайте да избера я сеш. Не. Бокс, напускай! Тука е за хора, които могат да си позволят Ферари. Искам кара монстъра! Абе, аз не мисля, че имаш, че мога да си позволи Ферари. Служи го розово. Не, Фокс, тръгвам си. Розово Ферари. Друг път. Мют, след малко. Добре. Формула или Торино? Човек, формулата е буквално същото, виж.
Ториното отваря много обаче. Ториното е по-добро, по-ярко е. Ториното много отваря колата, да. Айде, Торино. Така. Отвътре я направи обаче да не е червено. Сега ще видим как ще е отвътре. Покрив, какво има на покрива? Това ако беше без сливъри, щеше да е брутално. Да. По принцип мисля, че ирала така е колата. С такъв покрив, черен. Ей! Да, направи го чисто черен. Чакай, нека я видя. Не знам, мене така много не ме кефи. Еми... Ако променя ливарито, може да ме изкефи. С ливарито. Ако нямаш ливари, ще е перфектно. Ми остиг го стоко. Тога, що ми искаш ливарито? Другия вариант е да се върна и само 700 и да прегледам ливаритата отново. Не, то нищо не му се качва. Виж го без ливари колко е брутално, човек. Тя малко детско ми изглежда, честно. Я? Виж го без ливари колко е яко, брат, малко. Не, искам да си има и таранското, да, защото ма, е единственото такова. Аз ако си я правиш, ще я направя без ливари. Прекалено ме кефи. Еми, направи си ям. Сега да я продадем на загуба. Скъртове. Да видим. Зеби карбонови. What? Не мога за да видя първи път не са го изкарали толкова много навън. Това е добро. Добре. Взимаме го в карбон. Сплитъра отпред. Я да видим сега. Сплитъра карбонов пак. Карбонов и дефолт е добър. Да видим останалите. Не виждам какво става. Ама я дърпаш предницата много напред. Да, напред я дърпаме. Не, това е ужасно. Не. Ами... Второто или първото? Първото май е по-дискретно и май е кефи, не знам. Да, първото, само че карбоново, оригиналното си. Да, естествено. Спойлер! Да видим. Това внимавай с избора, моля. Знам. Ето този е добър. Този е добър спойлер. Не, виж? Така просто. Остиг го червен да е, ако ще е такъв. А, да. Този спойлер. Не. Който е мърчък. Два спойлера един върху друг не ме кефи. Mm-hmm. Ето такъв, мисля, че имах на играчка. Ето такъв точно спойлер на Ферари. Ми не. По-скоро ще си остане този, който от самата си кола. Служи задължително спойлер, защото така не се апгрейдва движението на колата. Еми, значи просто ще му сложим карбон. Само да ти припомня нещо, че... Не знам дали го фикснаха от Rockstar, но когато сложиш... Същия... Нулевия спойлер и втория, и така да и първия, не се апгрейдва. Чак трябва да от втория нататък. Еми, значи ето този това трябва да сложа. Това може би го фикснаха, не съм на 100% сигурен. Не знам. Значи трябва да поставя ето този. Този е най-адекватен. За Ферари. Е много грозно, човек. Е, ти това ли искаш да поставя? Я го виж отзад. Виж го отзад. Е, отзад не е зле. С перките отстрани. Перките. Добре, не е толкова зле, но на Ферари. Така казвам, такава играчка имах, така че не е толкова... Добре, айде, ще го правим играчката ти. Ще го правим, не, дали, само задницата прилича, другото е ужасно. Няма да има. Кой това са, не. Сваляме надолу. Я. Така. Разликата. Между другото мисля, че имаше в супер класа гуми, които да си отиват чки перфектно. Сега ще видим. Трансмисия, леле, аз останах без пари. Трънк. Внимай тук, какво ще избираш. Да, внимавам. Не. Това е окей. Чакай, това сравнение с стоковото? То почти няма разлика. Ага, просто е тази линия се добавя. Да. Така? Нека да има линик. Това е гнусно. Така разваляш италианското знаме. Ти кажа... Мисля, че и двете са добър вариант, не знам. Mm-hmm. Ти го прецени. Айде да кажеш, че има туринг, му служи долния. По-скоро бих му сложил това карбончето тука. Не, знам, ти си прецених. Другото ми изпъква нагоре и ми седи странно. Да, карбончето само ще сложа. Турбинка, разбира се, задължително. Вентове. Тия вторите бяха яки. Да. Вторите, защото другите много се личат. Влизат добре в... Да, със света си седят. Така и гуми! Знаеш какво? Я да видя как са оригиналните джанти на тая кола. Добра идея. Значи, оригиналните джанти на тая кола са горе-долу такива,
Само че във формата на звезда и леко заоблени. Така, че трябва да мисля, че имате го точно такива в GTA-то, човек. Отиди на спортен клас, мисля, че бях. Надявам се. Да. Ако не са на спортен, значи са на супер. Но съм сигурен, че ги имаш. Звездичка... Тука няма. Значи са на суперки. Къде има супер, то няма супер клас. High-end! Май няма да те има. Те не направиха ли да мога да боядисаш токовите? Мисля, че можеш да ги боядисваш, да? Ми дай направо тя. Не мога, трябва да се къстам. Не, не, значи сменяш задължително. Няма как да останат сиваци. Щоб да няма, какво има? Брат, не, моля си. Виж как си на конти околата, няма как да я оставиш сива на последното място. Ми... Това си отива, това е окей. Тия доста наподобяват тези на оригиналната. Нека ги сложа... Ако трябваше купя пак. Оле, тия защо изобщо ги има? И тия са доста добри. Мисля, че имаше карбонено черно, което ще им отива много. Сега ще видим. Не, тия са най-добрите и най-добри. Много малко избори имаме, човек. То са по 30 джанти на... Е, ми в шестицата ще се надяваме да има повече. Мхм, добре. Айде да ги боядисаме. Уу. Карбона едно черно. Уу. Мама мия. Тук... Не, по-скоро без. Не, мисля, че е добре да сложиш на тия. В смисъл... Има декал. А ако има декал, мисля, че е редно и на гумите да има. Добре, чер... само че бял, нали? Бяло, естествено. Кое ми... Е, защо това няма бяло? То това седи най-добре. Е, да, тия ще да седят най-добре. Еми, покажа, за Atomic служи. Мхм. Какво остана? Дар... Да затъмним прозорците. Сложих, сложих. Не сложих. Как бе сложих? Не сложи. Аз сложих, бе. Кога го направи? Преди. Как ти е? И сме готови с нашето Ферари. Аз мисля, че стана скандално яко. Да, отвън къде просто... да бъде. А защо няма... Опа, чакай. Какво защо няма? Защо обаче не ни позволи да го пикнем отвътре? Да скочим до Бенис да видим дали има нещо. Отвътре. Чакай, чакай. Мали! Ускорява как обаче доста по-бързо. О, я гледай! Въй, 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 въй! Какво? Още в градско условие е 120 мили! А. Дали човек, аз като я карах в 5M, ми се струваше се едно на нивото на Курма Тайм Атака, така че... Е, 5M е различно, ли знаеш? Аз ще ме отсещам така начин, колата е със сигурност бърза. Не ги променят повече. Така... И това, което виждам, това, което виждам, не изглежда... Това, да, що е затворено, бе? О, Васе, защото не си минал мисията. Минал съм я. Аз имах Бенис. Сега, значи. Ако рестартираш мисиите, които могат да бъде направено, не мога да влизаш, докато не ги минеш всички. Маня. Не, не ми е така, аз не мога да влизам в Бени. Аз нищо не съм рестартирал. Не знам, значи има нови мисии или аз не знам всъщност. Най-вероятно. Еми, добре. Ти. Нека видим тогава на магистралата колко ще развием. Е, яко ако направят тестова състезателна писта в... Да, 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 да. Да има някъде да си тестваш колите и да има и направо за карта. На шестицата мисля, че ще имаме достатъчно дълги прави, защото мапа ще бъде да, доста по-голям, така че... Малко като Red Dead Redemption, ще има такива по-пустички местенца и прави. Да видим сега. Нема от 120 да мили направим, на колко ще скочим. Така. Сега не е добре. Вече минахме. Охо. На това, защото удари кърп. Да. 120. Внимай. Превключих на последната скорост. Йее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 ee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 
набира на последната скорост.
Те тия коли са с 8 и 9 предавки, така че... Еми виж, към 190, може би 200 може. Ау, виж като я чукнах, как ми се отвори вратата, човек. Това става на всяка кола от. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Тази кола си е типично за тесни писти, на които ти трябва добро завиване. Много, много добре завива и ускорява. Направи някаква коляски завоя. Не така. Ето ти рязък завой. Това беше без дрифт. Само с завиване, тя си... Сама си издрифти. Ето... Не, целта е да не поднася, Василе. Е, понякога поднася, няма как. Защото презавиваш. Това е нормално така, като завиваш, да преднесе. Ето ти рязки завой. Пък го взе като кратунка. Мале, нищо чудо, че не печелиш във файфер. Махни бе, това не го очаквах. Ето ти сега един хубав завой. Оп. А вали където няма кърбове, в смисъл ето кога нагоре зави. Той къде излезе? Добре е, добре е. Ама тия пари... Трудничко се изкарват за нея. Не знам, ако... Ако тия хора, които изчисляват обиколките на колите, казват, че е добре, значи е добре. А, така, даже и обръща! Добре! Става за сумо, както казваш. Проблема е, че е много лека. То си е личика, тя кара, че е мега лекичка. Е, няма как да направят Ферари, брат, 15 тона. Еми, те прошетата ги правят по 18 тона. Какво пречи Ферарито да е 15 тога? Добре, добре, харесва ми количката. Да, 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 готвим остана. Ами хора, напишете долу в коментарите какво мислите за това Ферари и желаете ли да гледате още едно тунинг видео. Само че, следващият път да тунинговаме коли от улицата и да се съревноваваме аз, монстъра и още някой и вие да гласувате за най-готина кола. Това зависи изцяло от вас. А ако 100 човека напишат да в коментарите, ще го направим. Ще ги броя, ей. Разбира се, ако видеото ви е харесало, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.